Новият мост над Янтра под Царевец. Вече ги няма. Повечето. Получава се едно улесняване на водата да изтича в реката просто. На втория мост обаче решетките стоят. И то всички решетки. Оттатъка просто са улеснили хората, като са ги направили метални. И те са се ги обрали хората. Сега няма да се излагат. Ако трябва да съм критичен, можело да не се запушват, нали, 2 от 4 дупки. Но, сега, колко са. А може би това е пясък. Каквото и да е, не е добре. Поне момчетата знаят, като свършат оттатъка на Царевец, решетките къде да дойдат, да заредят още решетки. Още по-чудващото, че ако отидеш да разгледаш по борсите, по ВК борсите, няма да намериш такива метални решетки, бе, човек. Всичкото отдавна е пластмаса, бетон. Но тук са, нали, тотално улеснени.